Добър вечер! Туши, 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 туши! Туши, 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 туши! Чай сега, ти имаш ли патрони туш, в този пистолет? Не дей стрели с туч, туч, туч. Ако слушам, ще ми сложите патрони. Ама не, да, по принцип хубаво, че нямаш патрони, защото ние сме в студио. Тук и не бива да плашим хората. Ще ги плашим? Да гръмна някой. По принцип, не дей, по принцип ти... Не дей, по принцип ти с патрони ли ходиш? Да. Много хубава прическа имаш, между другото. Голямо до песа, нали? Да. Аз съм голем пич. Ти си Джо Бързи. Ти тук да гледам само пичове са събрали. Дум, дум, чака да дум! Чака да чака да чака да чака да чака да чака да чака! Бре, кое е това дум тум чака да дум? Кое е това дум тум чака да дум? Нищо! Как нищо? Просто до мебе стои на четво. Дум, чака да чака да чака да дум! Туш, туш, туш! Бре, престани. Значи, видиш ли, Чичо Сашо? Не съм Чичо Сашо. Как си Сашка? Аз съм Слави. Не съм как Чичо. Си Сашка? Не съм Сашка, Слави съм. Добре, Сашо. Да. Моето момче. Кажи сега, Джо, дошъл си тук в моето студио. Би ли си взел шапката, защото не ми е удобно така те гледам без шапка? Ще бъде удобно. Кой искаш чупал? Ще ще се скупа с топи, стой. Я ти видя, ти си голем пиш, Сашка. Добре, дай сега, кажи защо си дошъл. Кой сега? Кажи защо си дошъл, кажи. Така приличаш на Бистер Киров. Я, хой, хой, хой. Я дай нещо на Бистер Киров. Окей. Сега да ви кажа, Славчо. Мен ме знаят като чунга-чангата на запада. Чунга-чанга, сини небо, зло, чунга-чанга. Песничко паят. Чудо-отро, чудо-отро, и не боли, кой брото, и не боли, мой, мой, чунга-чанга. Боря, много обичам красиви женички. С нощи на клуба в местния бар и викам на един мексиканец. Кой е на клуб в местния бар? Я. Я. Викам на мексиканеца. Чакай, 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 чакай. Хорацио, пиш, ала тога ли, пичага. От тога ли, че ще затръгаме. Туш, туш, туш. Помагай, викам, че загазих здраво. Какво става? Викам, отвънка две жени се бият за мене. Красиви женички. И къв ти е проблема, попитаме той. Аз викам и по-грозната помешава. Ела, помагай! Чакай! И аз искам да свирам, а не мога! Значи, наскоро се залюбих с една мексиканска, Дона Пачи. Кой бе, аз не... Чакай да доча, не наскоро! Не чувам какво казваш. Кажи сега, ела, ела. Виж какво нещо е възрастта. Виж. Просто дай Боже, застан... всеки му да доживее тия години, не чува като тебе. Чуй! Тук чуй! 6, 6, 6, 43, 44, 44. Ела, ела, ела. Кажи сега, какво си се залюбил с някаква мексиканка? Точно така, Бисере. Каква? Значи, Доня Пачица! Доня Пачица! Пачица? Пачица! Да. Его, слушай, човец. Значи, проблема е само, че не разбирам добре езика. Не. Оня ден се събуждам до нея и казвам, Доня Пачица! Пачица. Пачица, да. Ще ми направите ли това? Абе, онова. Да, разбирам, ясно. Да. Къде сутри, кога заплей, да, онова? Се прави там, тя ми направи и това, и онова. Браво. След което аз си казах, Доня Пачица, аз искам да ми направите кафе, но сега вече мога да кажа, майка съм на кафето. Че, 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 че. Ачичи, ачичи, ачичи. Чеки, чека, чека, чека. Знаеш колко ми е трудно така да се смея. Чи-чи-чи-чи. Добре, давай сега нататък. Така излежиш отзад като мормон. Знаеш ли? Ти трябва да играеш добрия, лошия и злия. Тужи. Господин Трифонов, напоследък имам вземане-даване с, индианците, имам вземане-даване напоследък. Вот, чай, че не можах да... Вземане-даване, даване, вземане имам с индианците. С индианците? Имам, да. Да. За да съм по-точен, или те ми вземат скалпа, или аз си го давам. Чей, слушай, чакай, но не връжувам с всички индиански племена. Въобще не връжувам, уважаеми зрители. С едно племе сме големи приятели. С кое? С едно племе. С едно племе? Да, с пичичините. Кои? Пичичините! С кое? С пичичините! Значи искам за пичичините да ви кажа. Една вечер ми се наложи да пренощувам при пичичините.
и стах при дъщерята на вожда, която се казва неоткъснатото цвете. Как се казва? Неоткъснатото цвете. Какво? Кажи му, бе. Кажи му, бе. Чакай, кажи му, бе. Чакай. Браво, ти си голем пичага, си жив и здрав. Ти чуеш ли? Нали се чува? Айде, давай си. Проблем е там, нали? Никой не мога да избяга от възрастта, уважаеми зрители. И бях при вожда, спах с неоткъснатото цвете. На сутринта вожда дойде при нас и каза на дъщеря си: неоткъснатото цвете, донеси лулата на мира да я изпуши с моя брат Джо. Тя стои и нищо не прави. Вожда повтори: неоткъснатото цвете, донеси ми лулата. Тя пак не му обръща никого внимание, въобще. Значи той много се учуди. И вика: абе, да не би дъщеря ми да оглушала като Трифонов. Викам: не, бе, не е оглушала. Просто с нощи и смених името и вече не се казва неоткъснатото цвете, а на дубши за мушкато. Краси, Гацо, как се коментираш това, което пише там? Къде е? Е, там ти глух ли, сляп ли си? Видиш какво пише там? Аз съм глух. Ела тук сега, ела. Къде? Ела. Кво пише там? Видиш какво пише там? Кво пише? Не мога чета. Добре, какво пише? Добре, няма значение. Кажи поне на хората поздравление. На кои хора? На хората, които са дигнали този плакат, не се прави на луд. Добър вечер, всички! Да сте живи и здрави, да ядите! Пише Краси Радков идол. Ако Краси Радков идол, значи не сте натранали на добре, да знаете. Аре! Айде, как си, млади Падуин? Какво? Оби-Ван Кеноби. Как си, вика, млади Падуин? Нали да ги не бъде силата? Падуини? Къде? Падуини, бе. А, Падуини. Падуани ли са? Падауини да не са пингвини, бе. Мисли за Падуини. Падауан от Междузвездни войни, нали? Падауан. Да не е Педаун. Какви Падуини, бе? Аз са Падуини. Тия къде бъдат силата, бе? Къде никога не остареват? Да не са бабуини, бе. Не, не, не. Ти бе, тия боцка. Джедайте, бе. Е, да, не, тия същи. Аз мисля, са педуини. Добре, това е разликата между падуини и педуани. А, кажи ми, паса. Ма не са педуани. А това е измислено, бе. Кво къде? Би добре, ако са педуани, какво? Педуини са мъжките, а педуани са жени. Добре, бе, ядат. Къде ги знам как са? Мислих, че са падуани. Да, кажи. Сега сигурно се чудите къде съм се губил. Къде се губиш? И сигурно се чудиш, що няма на картата. Щото няма на картата, кажи сега. Взема Бразилия. Айде! Жик-так! Айде, бега от тука! Значи, там ще игра талисман на световното първенство. А? Къде бе? У Бразилия, талисман! Добре, Гацо. Ще игра бронирано прасе. Гацо. Само, че там му викат броненосец. Броненосеца не е бронирано прасе. А какво? Той е друг специален животински вид. Значи... един от милионите животински видове на Земята. И аз мисля, че е свиня. Значи, добре ще играе свиня педуин. Добре, кажи сега за Бразилия. Шарием по терена като главна свиня гнила жила. Един ден на пъстра сенке си седа и си кръкам. И ми звъни она ороспетина Виктория Бекъм. А стига с тази Виктория Бекъм. Стига с тази Виктория Бекъм. Що стига, бе? Нямаш нищо общо с нея. Нямам, ти же каеш. Имам ли нещо общо? Е, виж, хората знаят. Ти да не па завиждаш нещо. Ти не гледай его пък така външния вид. Кво е ли? Мика. Да. Аз съм отвратителен на външния вид. Така е. Обаче... от кръста на голову съм... Аз за това знам, що имаш кембе. Що? Що си привърженик на пословицата: под голям камък голяма риба се крие. Така, ама... като отида до писуара, ако не е огледало, не мога да... Врекът. Не мога да видя... Разбрах, давай нататък. Да кажи за Виктория Бекъм. Така, спогнуса ли ми? Кажи за Виктория Бекъм, бе. Обади ми се Виктория Бекъм. И иначе почна хленче като скопен пес с кукурузляк. Вика: Гацо, не си ме мандрасал вече половин годин. Кво стана? Вика: мол, чакай малко да ти кажа. Я, мол, откача та. Я да ти кажа, ма.
Викам, откакто пазих персонално, откакто пазих персонално Кристиано Роналдо отзаде, реших да скъсам с тебе. Бега от тука и аз си мандра съм него. Вомо на Роналдо. Еме, по-млад. Значи, искам да кажем, не става, съм... Човек? Всичко е наред. Да. Не съм идвал скоро. Защо? Понеже бях в кома. Изкарах хуй празници. На екстензия. 4 дни в реанимацията. Великден. Как на кома? Що в кома вече? Кома. Що? Жестоко ми приби. Последният ми съперник. Кой е това? Европейски и световен шампион с 2 златни медала от последното републиканско първенство за деца до 12 години. А, направо ме смя. Значи, гледаше да ме прибие преди 8 без 15, защото бързаше да ни изпусне сънче. Е бил Валери Божинов. Това ми е от стадиона, където ти казах, Бернабел. Отих да гледам Реал Мадрид на полуфинала за Шампионската лига. Мърди на заребе. Ей, бе го тук, бе. Така. Ей, няма да се заяждаш, че като долата юсна един път. Ще се увие цивката около врата. Ела тук, ела, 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 ела. Ти чуш ли нещо, ще ми направиш. Ела, ела, ела. За какво да идвам? Ела, защото ми... Нещо. Хвани го свиньо. Чака, ма. Чака, ма. Ела тук. Ела. Нема да биеш. Не. Нема мъж ти биеш. Не. И няма сагаври с мен. Не, няма сагаври с тебе, ела. Ела. О, кажи свиньо. Сега свободно. Престани, няма се държиш грубо. Няма защо? Да... Не е ли свиня? Не. Това е жена. Ела сега. Не, не, не. Сме. Значи, господин Сливонов, да? Бех летал на най-горната тераса. Къде това? На стадион Бернабел. Добре ли си, бе, човек? Добре съм, майка. Какво ми е? Не съм добре психически, не съм добре. Кажи сега. Значи, оня женствения, Серхио Рамос ли беше? Що да е Рамос? Женствен? Да. Бежай, оли, не, такова. Като удари дуспата на, така, на градата и топката ще ми изкара зърхите. Виж как съм... Сега съм дошъл да ви кажа друго. Искам да ви кажа, господин Трифонов, новината, че Spice Girls паса събра и 5-те конгерици. Ма не да пеят, а ги мандръсам. Добре е. Питам да добре е. А, дали е добре самата питам? Да, те изпрата до стола. Как си иначе? Всичко наред ли е? Да. Оди ли си по село? Значи... Нема не благодари, че те изпратих до стола. Значи, наскоро, уважаеми зрители, сега ви кажа под секрет, мандрасах Леди Гага. Аз стига с това мандрасане, пай ти, бе. Що? Абе, вие сте на сексолог. Къде, бе, на кой? При Кобилкина. Добре, мога да правим секс на живо с... А... Е, това... С моите, гледай го. Абе, верно. Вие засегнахте ли темата за позите при дебелите хора? При с Кобилки, нали? Ми да. Това специфични ли са позите при дебелите хора? Ми към мислиш? Що, кое е сложно? И аз моли се на така сташка ме един час. А, мой, налази ли е лесно? Тия ръце моли държат това толовище. Кои пози използвате вие дебелите хора най-много? Ми по-към края на дивана предръпваш девойката. Защо? По-така един за друг. Никой или тя отгоре, не знам, нека вие кажете, вие сте умни. Добре, разкажи сега за Бернабел. Ние сега по темница от тъмното. Кой къде, какво свари и това? Ето така, ако искате ако специален нямате... стол или искате на... Ако искате на... Има ли, Иван, имаш ли специален стол? Има, разбира се! Да, дай, не, дай, ето Иван, така да. С ръката закривате лицето на... Ето, белото и черното. Да. Инг, нали, така и янг. Ако искате, благодаря ти, Иванка. Ванка, елате за малко, бе! Искам да ви благодаря! Елате, донесете ми водичка. Да. На кой стол ще седна, ще видите, нали така? На белия. На белия. На белия. Кой ще седне във вторник, искам да знам. Кой ли ще седне във вторник, да. Професоре? Заповядайте на какво седне. Ли ще седне? На какво благодаря, ли? Ванка. Да. Елате да ви, нали така? Целуна. Ето, изключителен професионалист, уважаеми дами и господа. Вече 40 години на... Сената! Благодаря! Извинявайте, ето, професоре! Ето, му прощете ми, прощете ми! Просташка шега! Не беше просташка! Просташка шега, простете ми! Да. Просташка шега! Да. Извинете ме, професоре! И от такава шега няма спросих на крака, ако нямате нищо против! Просташка шега, да. Простете ми! Как така може стар човек да... Така, има ли тук амортисьор? Да. Така. Благодаря! Ти си довел и фалит! Си! Защо си довел фалит? Да разгрежеме! Чакай, че малко каскалит, тестит!
Малко поричи на отец, нали така? Да, кажи сега защо се добавя фалит. Отец, фалит. Чакай! Давай там. Къде да давам там? Дайте направим един дуел. Леонид, аз! Кажи защо си довел фалит. Аз съм Леонид и съм довел фалит. Нали го казах? И те така! Уважаеми зрители! Вижте до къде ме докара икономическата криза! Гол и поздно ходя! И съм в черно! Това са ли зимните дрехи? А защо говориш, Леонид, като вежди Рашид? Защото така е по-героид! Аз съм в черно! Защото почина дядо ми. Кой? Разплати Мадурит. Годжи! Като грък ти дължа пари за авторски права. Защото от миналата седмица гърци има нов хим и той се каза, казва, пари нема, действайте! И те така! Виж каза хапка! Виж каза хапка има! Видях го! Това е фалит! Да! Кажи сега! Не дей! Виж как държи мечите, но ще ми удари шамар с него! Виж как е пуснал брада като руския патриарх! Това до мен е економическия консултант на моята армия! Фалит! И те така! С фалит! Имахме много екстремно пътуване не сам! Моля? Нищо. Нещо? Защо? Моля ти се! Ти защо държиш това камера тука? Пръсти! За малко да закъснееме! Искам да говориш! Добре, а не да действам! Без защо подпираш фалит отзад? Какво подпит? Защо подпит? Подпит! За нас това е нормално. Ние за малко да закъснееме с фалит. Кажи защо? Пай карахме 3 часа в зверско задръстване на Цариградско. Ей те така! Къде прекарахме? Цариградско. Фалит! Какво смяташ, че трябва да се направи, за да се оправи Гърция? Да си върнем драхмите. Отрязаха му езика и пердици. Та съм го настанял. Много правилно. От колко време им говоря в Гърция? Дайте да зарежем еврото! Дайте да зарежем еврото! И се така! Но едва ония ден ме послушахме. Видял ли си? Чул ли си да ме послушахме? Оня ден ме послушаха. Кой? Гръците. Зарязахме евро 2012-та. И сте така. Немци да ни бият. Мачът свърши 4-2 за немците. Но за мен реалният резултат беше 2-2. И сте така. Съгласен ли си с мен? Да. Фалит. Да. Окей, добре. Караха ни 4 кола. Но нали се бяхме разбрали, половината да си ги опростат и те така. Но стига футбол, нали, фалит? Така, така. Стига футбол. Хрумна ми, че икономическата криза хвърля нова светлина върху името на филма, от който идвам 300. Ти знаеш ли защо се казва 300? На кого говориш? Искам да ви изненадвам. Това са 300 храбри войници, спартанци. Глупости! Това са 300 милиарда, които дължим на германците. Вижте така! Но стига с тази криза, аз много обичам да прекарвам свободното си време в България. Наскоро бях на концерт на Румънец и Енчев в един парк. Между другото, при нас в Гърция Румънец и Енчев са известни като румънеца и българина. Вижте така! Ха!
От музиката! От тяхната музика! Рязко ме напъна! Веднага се скрих в един храст. Няма. След 10:30. Там ще влеза след 11. Господин Трифонов, тък му клекнах и телефона ми звънна. Виж колко сме напреднали. Баща ми от Гърция. Питаме, Леониде, какво правиш? Аз изнервен изкрещях. Акъм в парка! Всъщност, ние спартанците много обичаме да посещаваме България с фалит. На времето огромна група хомосексуалисти напуснахме Гърция. И се преселихме в България. И те така. Създадохме заведението Спартакус. Иначе, имаме една несбъдната мечта, свързана с България. Знаете ли, коя е тя? Питам ви. Иван Гарелов да ми танцува сиртахи на сватбата и те така. Знаеш ли, Бако Слави, какво стана като? Няма да ми викаш Бако Слави. Е, по нас е Бако. Ще ти кажа аз Бако. Е, какво? Ще ми викаш директно Слави. Директор Слави. Не директор. Директно. Слави. Окей. Ще ти кажа аз един Бако. А, знаеш какво стана като идвах насам? Ще викаш Бако. Кво е Бако... станало? Значи, една бабичка. Баничка? Бабичка. А, бабичка. Да. Една бабичка с три турби за разават. И? От това, като бе, но трамвай от там, не знам. Къде ти с трамвай ли си душа? Празно, като от трамвая, дори с трамвая. И какво? С трамвайска, като централна гата. Добре, не, да. Те тук пикира. И? И тая бабичка, като виде празно, с трите турби, като виде празно място в трамвая, ма, и какво? Нямаш къде са резна. Как? Така хукна, че показа по-добър демараж от Валери Божилов. Не Божилов. Божинов. Стали. Няма такъв Валери Божилов. Нали знаеш как са? Има Валери Божинов. Валери Божинов? Да. Дръпна се като пати от яки пъжи. Да. Значи, сега ще питате. Аз съм Гацо Бацов. Бъжата на грубия секс. Вътре. Така. Сега ще питате какво правя тук. Какво правиш тук? А, питаш ли ме? Питам те какво правиш тук. Сухо. Сега ще кажа. Са, ще живея временно тук, Бако. Какво? Ще живея тук... Няма да ми викаш спи... Бако, бе. Добре, бе, Славчо. Ще спа в студиото на Ани Цолова. Що? Защото бех скрил нас за едно каче с кисело зе, за 4 дни го бех оставил. И съм забрал сега в тази жега. И оно като зета превта за това зе, така се разбери съм. Как? Мари! Така мирише, че комар да влезе у нас, почва зрита като Риен Рубен и си удря главата от стена, така. Буп! Абе, доктор е голем мач, стой си, бе. Мауч! Мани! Е, до сутринта пих с испанците, ма яко, удри. Къде си пил? С испанците. Пил си с испанците? Пих с испанците. С кои испанци, бе? Те са много милиони. И аз пих само с испанците, ти 11 души. Аз кой с приятели е 11 души от лудницата? Да. Значи, и да те скях една блудинка. С испанците. И тази само като вика... Ръге, Марангеле, честна съм, ти зими втория. Давай. Чакай малко. Вътре. Ръге, Марангеле, чест, сложете червена точка. Ръге, Марангеле, честна съм, ти зими втория. Това вика блондинката. Ага. И... И на сутринта питам, малката, ти да не си ми с Испания, ма. А тя вика, не съм. Аз съм Фернандо Торес. Сухо. Мани, да не дава Господ. То толкова не беше убав, че бе, беги. Беги. Значи, сега да ви кажа, Славчо, какво стана, бе? Кой с кое? Ами, цялата... Чакам ви, тук ви чеках всичките. Кога за един мач от Донец. Чакай, сега ти на мен цялата кръчма бех. Вия трибата, тук е уния оркестъра. Бех запазил една кръчма. Къде? Мани, само не щипеш. Добре, кажи, къде? Що се държиш така, ма, като парцал, ма, държи? Кажи сега, къде си бил? Кажи, бе! Няма па да кажа. Значи сега ви кажа за матча.
Цела кръчма бех запазил. Никви не дойдохте. За кого ме обидихте така? Умрех от жажда, устата ми се напукаха, то надрът индианец петите, направо щех да умра. Я като разбрах, че нема, идвате и викам на русняците. Не на русняците. Е, братушки, седете тук, да ви покажа моята ракия и с кой сорт кисело зее върви най-добре. И? И те викат, що да седнем? Нас и без стари чака така протоколен матч с Гърция, за какво седаме? И като почнаме, удри, сипи. И по едно време, така не знаехме колко уши имаме по главата. Така се навръгаме. Ние дам колко. Така се нажулиме. Ма така се разфръгаме с батушките, че като изтрезнея, вече си бяха Русия. Сега като казах Донецк, знаете ли как... Не си казвал Донецк въобще. Не съм ли казвал? Не. За първ път казваш Донецк. Сега като кажеш, като казах Донецк, аз не съм чул да си казвал Донецк. Не съм казал Донесете. А Донецете казах ли Донецете? Не. Ако беше това, аз съм пък бащата на грубия секс. Аз съм Стенли Ройс, бащата на грубия секс. Добре, и? Сухо. Това е един мой приятел. Сега като казах, сега вече съм казал Донецк. Знаете ли какви засукани гювенди има там? Къде, бе? Там има хубави жени, не засукани гювенди. Големи уруспи са там. Не са уруспи, а са хуй умичета. Хуй умичета са, верно. Едни русички, като млечен мамул и опънати като първа струна на сол китара. Ама не, така са на струна. Направо да откръщу тех. И аз се спех за малко при тех, така да... Ола бажилът. Кво да направиш? Да ола бажилът. Няма да говориш така. И като почнах, удри, вътри. Сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс. И почнах, вътри, сухо. И това така си, значи тия да ти кажа, обавителните момиченца, да? Така си подбиват цените една на друга, че старце ли ми дава да си тръгна, знаеш. Уж не знах за малко преди първия матч, а изледах чак за финала. Значи, единия ден отидох да видя тренера на Англия. Казах му, ей, Анка Рой, щабуна, и ще ти удари един шамар, ще ти замириш врата на изгорело феролове. Що не си викнал, викам, подбора оня омотник Дейвид Бекъм. А той ми след звери нещо, пули там. Вика, за какво го викам? Той вече не му играе. Викам, знам го, че е само гола вода и е као първото, ама откакто не е в отбора, постоянно си седи вкъщи. И аз като се лъзна потъмно в спалнята да гнясам, все не съм сигурен, Виктория ли съм потвано или него. Не съм много рад. Ай, престани сега с тия глупости. Давам ти още две минути. Вътри. Значи аз видях и със самия Бекъм, господин Трифонов, пихме по една реки от по 300 долара малката. Удри, питам го, ей, модерен, какво правят децата, бе? А той вика ми, тама се така чух с менеджера си, каза, че големия ми син е поискал 25 милиона, за да премине от първи във втори клас. Мани! В Киев, да ви кажа, срещнах Боби Михайлов и Валю Михов и то Уейн Руйни. Срещнах ги тримата, разземат перче ми по главната. И аз ги викам, ей, прически! Ела, бе! Викам, тия ако си, с шампан ли си ги миете, бе? А те викат, не, с препарат за китеници. Балансера, сквадра джура, тути рагаци, моцарела на всичко, леко е. Не. Говорете ви, аз ще седна. Не, моля ви се. Аз си падам по момчето, какво да ще има? Ама аз не си падам. А, това трябва. Що ме целувате, като не си падате по момчето? Защото ви уважавам. Добре, аз си падам по момчето. Добре, престанете. Лошо ли? Кво толкова? Не съм идвал скоро, защото си бях за малко в Италия. Моля? Бях си... Спрете да чувам духа. Бях в моята белисима Италия. Браво. Бела Белинда и Амората. Там бях на гости на братовчет ми. Кой е той? Дон Балотели. Дон Балотели? Той е черната овца в фамилията. Влизам от тях в хола и гледам. Режу ухото, ма така на тънко режу ухото. На малкия си син, ма с бръснач го реже, така. Аз викам, хванал си го да продава наркотици на по-низки цени от тебе ли? Той вика, не, помагам му в живот. Каза, че иска да става художник, като Ван Гог. Невероятен хумор. Страшно. Кои са тия забавления? То не е смешно, то е трагично. Да.
Микът не ви е по-смешно да вижда. Не, не. Пусти, Коля. Дайте, заповядайте. Ела тук. Разкажи сега нататък какво става. С Марио Балотели, с всички останали. Ма се смееш? Се смея много яко. Я пошли сега. Тръгвай се. Напоследък водим война с други фамилии. И аз се смея на същите смешки. Сега, господин Трифонов. Да. Града не спи, града не спи. Смешно ли? Значи, напоследък водим война с други фамилии. А имаше и полицейски акции, много от моите момчета се споминаха. Капут. Затова, Бенко, смешно ли те? Заради теб ще остана, да знаеш. Затова няма да бързам за никъде. Затова се наложи, господин Трифонезе, да направя кастинг за нови попълнения. Яви се един кандидат и аз му казах, за да работиш при мен, момче, трябва да имаш опит в престъпленията. Той ми каза, имам. Имам опит, имам много престъпления зад гърба си. Трябва, викам, да не ти пука от нищо. Продължих да му обяснявам. Вика, аз съм пълен непокис, отвърна ми той. Вика, често се разхождам, чисто гол. Добре, казах му аз. Последното ми изискване е полицията да не те знае. Той направо грейна и ми каза, а, тук съм бетон. Не само полицията, ами изобщо никой не ме знае. Викам, чудесно, моето момче, приемате в фамилията, как се казваш? А той ми каза, казвам се Искрен Пецов. Че ти казваш Дагоева. Дагоева? С В. Дагоева. Точно така. Защото ме глобяват после. Дагиева. Кой те глобява Дагиева? Това ми остава от сън Дагоева. Дагоева, Дагоева. Дагиева. Дошъл съм, между другото, да се запиша благоугодния конкурс Разсмей Слави. А, да, да. Искам да запиша и така затренирам Дагоева. Попитах попадият. Искам да тренирам. Да тренираш за каква? Да те разсмея. Е. Първо тренираш попадият. Тренираш с нея. Викам, Булка, искаш да те разсмея? Да. И почвам. Викам, Гуйо, простие, имам бемка на оная работа. Тя си се смее и ми каза, а искаш да те разплача? От лявата страна му е Дагоева. Мани! Пари ми трябва, защото е криза. Значи, никой не влиза вече в църквата и нямам доходи, Дагоева. Тая тежка криза, добре, че и попадията помага. Значи една славена, така, на една литургия гледам, сложила пред църквата някакви билки и ги продава. Кой е това? Бина там, жена, не може спадна. Вика, да, зайче биле, зайче биле, купете си зайче биле. Зайче биле? Биле, да. И една жена Дагоева, идва една женица, вика, каква е тая билка? А тя вика, купи си и дай на мъжа си Дагоева, ще стане като заек и намигва. Жената си купува, тръгва, а попадията Дагоева, вика под носа си, ще почне да се реда до ранки Дагоева. Дардонки. Дардонки. Някъде му кажем дадоронки. Дардонка, дардонка, дардонка. Значи, все се моля на Господ, викам, Господи, защо съм толкова беден? Аз съм Твой слуга, моля Ти се, ден и нощ живея в бедност, а има толкова безбожници, какви къщи и вили построиха и живеят разкошно, Дагоева. Защо така, Господи? А Той ми вика, защото не ми досаждат бедата. Значи, ние за малко живнахме, когато пуснахме така безплатен Wi-Fi и интернет в църквата, Дагоева. Значи, идват младежи в 3 часа посред нощ да си проверяват Фейсбука, да подсъкат на иконите, Дагоева. И така минава вечерта. Значи, гледам... Кога да подсъкат? На иконите да подсъкат. Малко има Фейсбук.
Така се издържаме, няма пари. Оня ден, Лелю, койки... Иконките, бе, на иконите. На иконите, да. Значи оня ден, Слави, гледаме един... Пуснали сте Wi-Fi. Wi-Fi в църквата имаме, Wi-Fi. Безплатен Wi-Fi. Безплатен Wi-Fi. Кова ви е Wi-Fi. Паролата? Паролата ни е... Добре, не ма значение. Бръсна е, няма да я казвам. Да го има тук. Няма да е. Значи оня ден догледа един. Какво се трябва? Оня ден, значи дойде един. Ти няма да участваш на Расмей, Слави. Няма да участвам. Няма да участваш. Аз съм грешник. Грешно да участваш, съм аз. Грешно да се ява. Грешно. Да. Значи оня ден влиза един и гледам, блезна и дух всички свещички. Викам, какво правиш на Серсемино? Ме некъв дойде, не му знам, ни име, ни нищо. И духа, викам, какво правиш на тема и тема на тема, бе? Моля, че какво правиш тук, бе, тема и тема, просто на. И той вика, не, молите се, вика, молите се, вика, не дей, имам рожден ден. Боже! Той затова дошъл да тук. Прости хора, бе, Слави, бе, прости, не съм ни като ляза, така че. Значи, оня ден пък една вдовица беше дошла, ме попита. Къде вика, в църквата? В църквата, вдовица, така весела, хубава жена. Весела, дойде, весела вдовица дойде весела. И вика, колко ще струва едно опело? Вика ми, да го ева, ако запалим 200 свещи, ще струва 500 лева. Какво? Ако запалим, вика, 200 свещи на попадие, викаш, да, ще струва... Ако запалим 200 свещи, струва 500 лева. Вика, ако запалим 20 свещи, ще е 50 лева. Да. А тя вика, дядо попе, може ли така да запалим само една? Вика, може. Ма да, няма да е така толкова празнично. Ще мине тефсира да ги ева и да е голема работа. Значи искам да ви кажа, кризата не е само при мен. Наскоро ми се оплака един митрополит. Вика, какъв е този свят? 3 години вече събирам пожертвования за нова църква и все ми стига, вика, само за Линкълн. Е, какво нещо? Един ден идва един мирянин и ми пита, мирянин, хубав човек, отче, ще може ли да направим опела на котката ми? Какво да направим? Опела на котката. На котката. Опела. Умрела котенца, скръстила лапички, гадна. Трагедия. Много е, ми е мъчно, като умре. Добре, живот. Виж, човек, като умре, се радвам. Кажи. Ма животно отиде ли с Славчо, се спуква му древ. Викам, може ли да направим опело на котката? Да. Викам, не може, марш тук. Ей, там, вика, имаме една частна църква, там мога да ти правят опело. А той ми пита, човека, вика, бе, 5000 лева, дали ще ми стигнат според вас, за да му направят опело? Викам му, влизай вътре. Що не каза веднага, че котката е кръстена, бе, Серсемино? Влизай вътре. Значи, споделих един ден пред тъщата за проблемите ми, аз имам проблеми. И тя влезе в положение и вика на фарфории. Като умра, не искам погребение. Тя е от начало. Какво каза тя? Моля? Тя какво каза тя? Тъщата. Да, тъщата. Има ли значение? Тъщата, да. Вика на фарфории. Като умра, вика, не искам ни погребение, ни опело. Искам така, вика, да ме изгорите и пепелта да разпръснете, ей, тука на двора на къщата. Викам, не дей така, бе, майко, ще духне вятър и айде, пак си в хола. Не дей така, да бе. Къде ми влече? Може ли да се излагате така? Дей така, ще дей такова, да бе. Смейте се. Тъжно е, но аз трябва да пестя от всички, да бе. Ето, вчера един полицай ме спря, искаше да ме глуби. Вика, отче, вие сте пил. Как жете, вика, какво пихте? Викам, не е вярно, бе, чадо, греши, само вода съм пил. Вика, защо ме решиш на вино? Попита ме той. Аз вдигнах така взор към небесата и казах, Господи, пак ли превърна водата във вино?